трябва да го върнат само по цеткия места. Ще не го върнем сега камък, ще го пускаме. Тонка, Тонка, не? Не, Искаш да го видиш ли? вие какво прави? Тонка, вие го събрахте и не можах да го снимам. Точно, Как го заплюква, здраво. Тия вендуски му ебават майките. Там беше ли служил някаква такова? Не, тя го видя. Случайно. И аз направо само отидох и го пуснах. Леко и той директно се върня при мамката. И го из... Стига ли? Не иска да. И що е? Няма да чекай как снимките. Виж какъв е игрот. Тя ще го държи 100%. Да се ще покажа какво става. Чак. Не дай спра експеримент във водата, защото го избега. Не, тръгва, моля ти се, много добре Аз знаеш. без сферския забит ви Боже, казвам, знаеш бе, аз какво го сбих става? отгоре втори път. Боги, не дей! Главата му избих. Камък. Еми, това са вендуски. Боги, не дей, бе! Като... Стига, бе! Много зверски. Той много е забит, той се вижда. Ма няма значение, бе! Не мога да снимам, защото камера. Виж как съм го забил пълно, то не Няма значение! Не си прави експерименти! Горе това цветът, Абе. водата му е много светъл и ще изкачи